даване на дерогация от страна на Министерството на околната среда и водите, за което ви споменах. И какво означава безсрочно, на каква цена е това? А на първо място, това, което Министерството на околната среда и водите ще вземе, е взело вече като решение, което в момента е обект на обществено обсъждане, е окончателно решение. Това е националният компетентен орган, който се произнася по отношение на тези въпроси. Така че решението е окончателно. Решението, което е взето, е свързано с предоставяне на безсрочна дерогация, т.е. освобождаване на централата от завишените изисквания, които бяха приети, без да е налице срок. Това е. Аз мисля, че това е една... Че няма да се купуват въглеродни емисии на тази цена, която е до сега. Това не означава, че няма да се купуват въглеродни емисии. Трябва да се купуват въглеродни емисии, съгласно европейските регламенти. Вие знаете какво те предвиждат. Но това е ясна гаранция, че централата, че Маришкия басейн имат бъдеще и ще работят. Това е дерогацията по отношение на ТЕЦ Марица изток 2. Останалите дерогации в момента се обработват от страна на колегите от Министерството на околната среда и водите. Но това, с което започваме, аз смятам, че е много обнадеждаващо и ни дава така един ясен знак за бъдещето на централата. Господин министър, при новите цени на въглеродните емисии, очаква се те да надхвърлят 29 евро. Колко време ще издържи тая централа, която до сега е дала по наши данни около 500 милиона за миналата година и за тази година още 500 милиона? Очаква се цените да бъдат доста над 29 евро. Дали, ако трябва да бъдем конкретни. Но това, което ние трябва да направим, това, което правят всички останали държави членки, които имат подобен на нашия проблем, те не са никак малко, е да се възползваме от така наречените механизми, които Европейския съюз предлага в тази посока, да потърсим разрешение за предоставяне на стратегически резерв от страна на централите в Маришкия басейн или да се борим, да запазим така позицията си по отношение на това, че ТЕЦ Марица изток 2 осъществяват дейност от общ икономически интерес за страната, което са направили и други държави членки. Затова и в мерките, които набелязахме в резултат на работната група, която създадохме в Министерството на енергетиката, много ясно сме посочили в средносрочните мерки, че Българският енергиен холдинг, Електроенергийният системен оператор, Министерството на енергетиката, работим за това в максимално кратък срок да бъде разработен този анализ и да бъде депозиран пред Европейската комисия. Колко се струва, закупуването на въглеродните емисии? Трудно ми е да прогнозирам. Това са цени на тези продукти, които се определят не от държавата. Това, което закупуваме, го купуваме от борсите, така както предвиждат правилата. Купуваме в момента, купуваме емисии, които са необходими, за да може централата да работи. Те се отнасят за 2018 година. Следим цените така, както те се развиват, за да можем да използваме момента, когато тези цени са най-благоприятни, за да купим максимален брой емисии. Една четвърт от емисиите към днешна дата са закупени. Така че този процес продължава за 2018. Тези емисии трябва да бъдат закупени до края на март 2019 година. Ние правим всичко възможно това да се случи до края на тази година, за да можем да се възползваме от по-благоприятните цени. Какъв финансов ресурс заделя БЕК? Целият финансов ресурс. Необходими. Целият финансов ресурс на този етап се предостави от Българският енергиен холдинг. Вие знаете, това се случва вече за трета поредна година, така че Българският енергиен холдинг като финансов холдинг, като собственик, едноличен собственик на капитала в ТЕЦ Марица изток 2, в Мини Марица изток 2, всъщност упражнява своите права и своите задължения и на практика закупува тези емисии, които, разбира се, след това ТЕЦ Марица изток 2 има ангажимента да върне. Да декапитализирате холдинга, така както ТЕЦ 2 е декапитализиран. За напред как другата... ще бъде? Пак не бях ще плаща за напред. Следващото година имам предвид. Ами всичко зависи от това как ще се развие целият този процес. Това, което се случва в другите държави членки, в Полша, тъй като тя е така най-близко до нас като ситуация, цената на емисиите се калкулира в цената на енергията. Нали, това е най-логичният път. Това е основна част от себестойността на произвежданата съответно стока, в нашия конкретен случай електрическа енергия. Да, всъщност колегите от Полша, калкулирайки този разход в себестойността на произвежданата електрическа енергия, са достигнали на практика до положение, в което цената на енергията достига много високи нива. В тази връзка те ни информираха писменно за намерението си да сезират Европейската комисия, Комитета по климата, който има възможност да се намеси в такива случаи, когато цените на емисиите отбелязват резки флуктуации.
комитета по климата да се намеси и да вземе определени решения. Ние сме ги подкрепили и в момента Министерството на енергетиката и на околната среда и водите ще депозираме официално писмо до Европейската комисия в подкрепа на искането на колегите от Полша. Това е. Може ли да кажете, доколкото разбирам, вие гарантирахте сигурност на протестиращите, че има бъдеще за Мини Марица Изток? Да, така е. Да, това гарантирахме. Няма да има съкращения? Не, няма да има съкращения. Както вече споменах, комплексът е така енергийното сърце на България. Без централите, които работят на въглища, българската електроенергийна система не би могла да издържи. Вие всички сте тук в региона и знаете. Това са мощности, които са базови мощности, 3974 мегавата. Смятате ли, че българската електроенергийна система би могла да издържи без тези близо 4000 мегавата? Това не е възможно. Така че хората трябва да бъдат спокойни за работните си места и да не се притесняват и да не се създава излишно напрежение в тази посока. Нека всички да обединим усилията си, да направим най-доброто за България, защото всичко това касае не само региона, нашия регион, но то касае цялата страна. И имаме нужда от електрическа енергия навсякъде. Така че да обединим усилията си, да можем да направим най-доброто за България, да защитим националните интереси, да защитим работните места на хората и съответно потребностите си от електрическа енергия. Кога да очакваме стратегия? И в нея позицията на България, която се защитава в Катовица, защото всички тези мисли, за които колегата пита, зависи какво ще реши в Катовица. В тази позиция, която нашето правителство и президента ще защитава, има ли заложен климатичен неутралитет? В нашата позиция, на правителството позицията, която много се надявам да бъде отстоявана и от страна на президента Румен Радев в Катовице, тъй като той ще води българската делегация, правителството много ясно е заявило, че категорично не подкрепя подобно повишаване на изискванията във връзка с климатичните промени. Обосновали сме се и защо не подкрепяме подобна тенденция. И много се надяваме наистина на адекватна защита и от страна на президента Радев на тази наша позиция. Все пак климатичния неутралитет включва нещо друго. Всяка страна да си оправи за себе си, ако подпуща въглеродния двуокис, да не плаща квоти. Това е климатичния неутралитет. От друга страна, това, което сме заложили като мерки, свързани с така укрепването на дейността на ТЕЦ Марица Изток 2 и изобщо на целия комплекс, е свързан с възможността да се възползваме от механизма, който предлага Европейския съюз, свързан с статистическите прехвърляния по отношение на енергията от възобновяеми енергийни източници, тъй като вие знаете, че България е преизпълнила своята национална цел по отношение на енергията от възобновяеми енергийни източници и съществува възможност да бъде направено такова прехвърляне по отношение на тези наши квоти, които ние притежаваме за зелена енергия, да бъдат прехвърлени, търгувани на практика на други държави, които пък не са изпълнили своята цел и по този начин да се набере необходимия ресурс и във фонд сигурност на електроенергийната система. Това е другата опция, която разглеждаме. Благодаря ви много. Благодаря ви, колеги. Енергийната стратегия кога ще представите? Вие знаете, че имаме действаща стратегия енергийна, която е до края на 2020 година. В тази стратегия ясно е посочена ролята, която има Маришкия басейн, която имат централите, които работят на въглища, основна базова мощност, българската електроенергетика. Работим в Министерство на енергетиката, има разработен проект на енергийната стратегия. Изчаквахме, за да станат факт всички законодателни промени от пакета Чиста енергия за всички европейци, защото вие знаете, че всъщност, за да се разработи една стратегия до 2030 с хоризонт 2050, ние трябва да знаем визията, каква е на Европа в тази посока, защото има определени регламенти, които имат пряко приложение в нашето законодателство и на практика няма как да бъдат пренебрегнати. Затова беше важно да изчакаме законодателния пакет и от тук нататък работим в тази посока. До края на декември трябва да представим в Европейската комисия интегрирания план климат-енергетика, където отново ясно сме заявили мястото и ролята на въглишните централи в българската електроенергетика.